Бих искал да ви помоля, като първа след равния, да оставяте народните представители да кажат каквото има, защото това, което тръгна да казва Гроздан Караджов, е изключително важно и можеше да мотивира залата да вземе друго решение наистина. Защото сигналът срещу Настимир Ананиев е подаден от белгийски служби. Не от нереформираната българска полиция и прокуратура, както казват колегите от ППДБ, от белгийските служби, защото явно е имало данъчни измами през партньорите, с които той е работил, които се занимавали белгийците, забележете, с транспорт и логистика. Това обяснява, що Настимир драпа всеки път да е в комисията по транспорт, видимо, за да може да си развива незаконния бизнес, но белгийците са го хванали. Така че беше хубаво да го оставите това да го обясни господин Караджов, защото Настимир е наш колега, особено на ППДБ, мандатоносител им е, и те би трябвало като Матросов на амбразурата да го защитят, така както защитават секретаря на МВР, който е сниман с едни пуделчета и с едни пачки, както защитават Бойко Рашков, който не знае кой му идва на рожден ден и е изненадан, че някакви трафиканти са му били на гости, не знае, че са го снимали с пудела в заведения, така както защитават Кирил Петков, който излъга за канадското си гражданство, така както защитаваха Гюров, който е в конфликт на интереси и шеф на БНБ, така че те имат традиция в защитаването на шашеви хора от техния екип и хубаво беше да оставите тук господин Караджов да им го обясни, за да гласуват правилно. Сега отиде, вижте къде отиде закона. Спряха поправките и кой ще защитава Настимир? Ето, господин Петров е от опозицията и е правил Настимир на мати маскаран. Той като истински адвокат, клел се в името на справедливостта, може и да го защити и малко да го уварди. Не беше честно това от ваша страна.